Така. Добър вечер и започваме третата лекция, която ще бъде за Linux Development. Днеска занимаваме с root привилегии, software packages, с management на софтуерните пакети, процедурите за билдване на продукти, различни компоненти, които са за билдване и cross-compiling toolchains. Първото питам, има ли някакви въпроси относно домашните? Да? Може ли да удължим срока на 7 дена? Добре, за домашно да бъде 7 дена срока. Да, всички домашни да са по 7 дена. Окей, това е окей за мен. Ще ги удължа даже напред домашни, така че ако някой не се е качил в миналия понеделник, ще бъде срок от тази вечер. Така, добре ли? Да, да. Добре. Ако тия, които са за тази вечер? Ще пуснем до друга седмица, т.е. до тази седмица в четвъртък. Добре. А за оценките, как ги направим нещата? Колко дена ще са ви нужни за да дадете оценка на още някой? Еми, както се прецените, пресно колкото повече, толкова повече. Не знам дали има някакъв минимум, но разбрах, че има в някои другите курсове минимум от 3 човека. Да кажем, че 3 човека, окей. В смисъл, за 3 човека прегледаш кода, може да отнеме 30 минути. Да? Как проверяваш кода на другите, аз не видях системата, как се зададе компютър. Честно ви кажа, аз нямам никаква идея. В смисъл, това, просто това е система, която е наложена тук и смятам, че е добре. Защото човек се учи много повече, когато види кода на някой друг и може да оцени неговите грешки или това, което той е направил яко. И това като система го одобрява. Ако изтече срока, излиза линк да сваляш да оценяваш. Mm-hmm. Еми окей, аз чули до кога да бъде срока за оценяване, може би ще пусна да не е 2 дена след като приключи срока за домашните, ами мога да го пусна да бъде примерно една седмица след това. Окей, мога да проверя и следващия път ще ви дам някакви отговори, ако не се знае как става точно. Някакви други въпроси, нещо с което мога да помогна на някой? Добре. Така, започваме с root привилегии. Какво е това нещо root в Linux? Това е най-висшия акаунт, който се използва в Unix-based системите. Това е акаунтът, който може да използва, да отваря и модифицира абсолютно всички папки, файлове, скриптове, абсолютно всичко от операционната система. Той също може да се каже, че е SuperUser. Оттам идва и командата SU или пък SUDO, което означава SuperUser Do. Директорията на рута е cd/, като за да влезете в нея да преглеждате файлове, нямате нужда от SuperUserски права. Но ако искате да едитвате нещо в тази директория, е нужно да влезете като супер потребител или да използвате sudo. Ако искате да влезете в директорията, която е на root за данни, т.е. приложения, които са в root, също използвате /root и нея също се има, а пък директорията на всички останали юзери, които са или администратори или стандартни юзери, се намира под /home/username. Ако сте, може да го пробвате с изпълнение на cd команда. Ето аз в момента се намирам в root директорията, т.е. в абсолютната нула. И от тук, ако му кажа cd home ls, ето го моя юзър. И така влизам при мен. Другия вариант, ако сте някъде и не знаете къде точно се намирате, можете просто да напишете cd вълнообразна чертичка. И така също влизате в своята директория. Така, какви са привилегиите на root? Аз преди малко ви казах, че root това е, може да се каже, господа на една система, защото той преценява абсолютно всичко какво ще се случва в нея. Той може да контролира всичко, да създава абсолютно всичко, може да създава и себеподобни в тази система, може да прави от до каквото си поиска.
Той може да дава и да отнема правата, които да бъдат за аксес на файлове, на директории и всичко останало. Има и съответно забавните софтуерни приложения, мога да кажа за Linux, които се наричат rootkit. Това са един тип вируси, т.е. това са вируси. Това са определени скриптове или програми, които взимат правата на юзера, т.е. на супер юзера в вашата система и могат да правят каквото си поискат. Примерно има забавни команди, които казваш на самия компютър да приключи, да си анликне всички файлове, примерно да ви изтрие CD и LS, така че да не може да влизате в директории и след това ще видите какво да правите. Има и user ID. Всеки един юзер в Linux си има ID. Тоест, вие когато си създадете един юзер, Linux не разпознава ваш юзер по това какво му е името, какъв е стринга на името, ами го разпознава по негово си UID, т.е. user ID. Ако искате да се разберете вашето user ID, може да използвате echo $ UID. В случая на моя юзер е 1000. Или само едно. Вече тя самата операционна система има приложения в операционната система, които създават сами юзери, които си имат права само да пипат определените приложения. След малко ще ги видим какви са тези юзери. Тоест сега ще ги видим какви са тези юзери. В файла, който се намира в /etc/passwd, има информация за абсолютно всички юзери в дадената система. Между другото, така терминала повече ли се вижда, отколкото предишните пъти? Има ли някой, който има проблеми с виждането на терминала? Ами, то е хубаво, но не знам колко трябва да го увеличавам. Ако увеличам повече от това нещо, вече ще имам проблем аз да се събирам стринговете. Защото сега, като му кажа, примерно LS, всъщност дай първо си влезам директорията etc. LS, тук вече ще видите някакви други забавни скрипчета, за които може би си говорим по някакво време. И просто отиваме на nano passwd. Ето тук вече може да видите всеки един юзър какво има. Ето го рута. Тук третата му в началото името, а пък третото място е самото ID. Като слезе надолу ще забележите, че има някои програми, примерно като SSHD, си е направил някакъв си негов юзър, който се намира на място 107. Т.е. има UID 107. Ето го и моя юзър. Съответно с кода му е 1000. Тук е написано името, фамилията. Някой път може вашите юзери да имат дадни даже и информации като адрес, телефон и някакви други полезни или не толкова полезни неща. А пък в края е описана коя е директорията, базовата директория. Ето, Home Martin. Това е когато натиснете CD, вълнообразна чертичка. Излизаме се от тук с Ctrl-X и продължаваме нататък. Как се прави юзър? Това става с използването на простата команда addUser. Някой може да ми каже, че командата не е addUser, ами е userAdd. Но userAdd това е команда, която е от доста по-низко ниво. Тоест тази команда може да се използва, но тя е на low level. В смисъл не е на толкова user-friendly ниво. Така, addUser, пешка. Как ни е тръгнало на това име? Имаме проблем. Sudo addUser, пешка. Вече няма проблем. Паролата на пешка от 1 до 8, примерно. Ето full name, пешка, пешкова. Room number 666, примерно. Телефон някакъв ще напишем, някакъв друг телефон. Other няма да добавим. Проверяваме информацията дали е коректна и натискаме like. Така, сега на къде? Сега може да видим дали сме добавили този юзер в passwd.
Оп. Ето, пешка. Пешка пешкова. С room number, с двата телефона и къде се набира нейната базова директория. Добре. И сега вече идва следващия проблем. Как може да направим пешка пешкова да стане супер юзер? Add user, пешка, само ще трябва да го изпълним като супер юзер. И тук беше групата, се казва Sudoers. Ако не се казва Sudoers, се казва просто Sudo. Да, вече със Sudo стана. Може да влезем като пешка с Sudo, логин, пешка. Паролата беше от 1 до 8 при мен. Ето вече съм пешка at Debian. LS, както виждате, имам своя собствена директория, която се казва пешка. Ето виждате, другата ми е директорията на другия юзър, сега ми е директорията пешка. Ако използвам, мога слезна още едно ниво надолу, и ако използвам CD на вълнообразна, вече съм в директорията пешка. Нямам никаква информация. Моля? Добре. Така, сега да пробваме дали ще работи командата sudo при пешка. Въпреки той ни трябва. Ето го passwd файла. Слизаме надолу, ето е пешка. Пешка, пешкова. Има. Инкрементират се с едно при юзерите. Те, които са под 1000, като UIO... не, root беше само едно. Root е най-отгоре на файла, защото той е основата на системата. Даже е с 0. А, да. Така е, да. Няма промяна, когато се сложи sudo. Промяната идва от друго място и това е от групите. Да излезем от тук, да се върнем към презентацията. Има няколко различни групи за юзерите. Опа. Тук натиснах нещо, което не трябваше да натискам. А, просто съм скролнал. Така, има в групи в Linux. Това са, примерно, правите си някакво приложение, може да бъде някакъв чат клиент, за който имате 10 човека, които трябва да имат права само на този чат клиент. Всички тези юзери, вместо да им пишете всеки по-отделно правата, можете просто да добавяте юзери и да кажете добавим този юзер в ериси коя си група. Сега тук, ако искаме да видим различните групи, които съществуват в нашия компютър, може да използваме CD, не CD, ами Nano. Nano Group. И ето тук ги има различни групи. Ето Root групата, Diamond групата, Bin, Sys, Admin, TTY. Всяко едно нещо си има отделна група. Ето групата sudo. В нея има два юзера. Мартин и Пешка. В CD-ROM групата има юзер Мартин. И от тук вече може да си добавяте и да махате юзери. Примерно сега ще махнем Пешка от групата на sudo. На sudo. Записваме файла. Какво ми казва да обаче? Error writing group permission denied. Някой сеща ли защо? Защото сме с пешка и защото не използваме sudo, ми казах просто nano. Затова си влизам просто с sudo nano. Паролата за пешка ми иска, веждам я. И сега ще махнем пешка. Да, това е много яко. Така, връщам се малко назад и мога да пробвам да направя един sudo. Аз ще отида някакво по-кадърно място обаче. Чакаме къде да отида, в user bin ли да отида? Ай, в user cd bin. Там къде се намират приложенията. Кладете един LS, виждате всички приложения, които са инсталирани при мен. Т.е. всички скриптове. Така, тук може да направим едно sudo, nano, asdf. Става. И така става. Защо става? Защото всички тези права в групите се апдейтват един път, когато се логинваш.
Тоест, ако му дам логин Мартин, само ще трябва да бъде с... Не, логин му ще бъде с sudo. Също да, трябва sudo. И сега, ако му дам логин пешка, sudo логин пешка, трябва вече да нямам sudo при нея. Вече не става. Тоест, ще ми кажа, че не е в sudo в хората, които имат superuser права. Да, в принцип си изпраща имейл на този, който е на root юзера. Както вероятно знаете, имате директория мейл, в който ви се получават автоматично мейли от самата система. Тоест, това, този инцидент би трябвало да бъде в мейла на root. Което, между другото, нямам никаква идея къде се намира, но да го видим. sudo-s, за да... Опа, не мога обаче спешка. Така, какво правя, като съм в тази ситуация, трябва лога на някой друг. Логаут. И се влизам в Мартин. Ако искам да влезна като супер юзър, мога да използвам sudo. Мога и да използвам sudo-s. Тоест, ако искам да се направя, че много разбирам, използвам sudo-s. Така, cd, cd, връщаме се, ls. Така ли? Мерси. Оп, ето, опа, не мейн. Та-да-да-дам. Ето, тук има, ето, from пешка, Debian. Какво е станало? Ето, тук се казва, че има някакви забавни неща, които са случили. Ето пешка. Това е от сега, само че не ми обръщате внимание, че съм, че при мен е 10-6 минути. Дал съм уж съм по американско време, като се инсталирам това нещо. Debian. И ми казва, че пешка не е в sudo-s. Така. С няма това файл да го райтвам. Просто излизам от него. Добре. Login Martin, да може да се продължим работа. Паролата е ясна. И така, просто влезте в вашия юзър. Има и... Може и да може. Да, определено може и да се ползва exit. Има и други папки, които се наричат, примерно в etc shadow, това е secure user account info. Има си sudo-s, което си е пак да се покаже само хората, които имат sudo права. Даже може и нея да прегледаме. Само, че тя ме празна, вероятно, защото не съм... Аха, permission denied. Ето ги. Само, че тук вероятно се казва да си потърси в някоя папка, да си потърси кои са хората, които са sudo. Или пък не. Тук, честно ви кажа, не съм си влизал в, в този файл, който е sudo-s. Винаги като ме трябва да си ядвам sudo user, съм си го ядвал с sat user, името на юзера в sudo. Така. Това ви каза как да си го направите. Как се ремува юзър? Много просто. Едното е ad-user, другото е user-del. -r. -r се използва, за да може да премахне и home директорията на дадния юзър. Тоест, това е все едно премахне самия юзър изцяло от системата. Ако използваме само user-del името на юзера, без r, тогава ще запази неговата директория в home. Така, да го направим. Да видим sudo user-del пешка. Да, казвам също и, че user пешка е използван в момента някъде си. Затова вероятно ще трябва да логаутнем от пешка. Нека да пробваме с exit направо.
И сега ще пробваме от долу и отсюда юзер дел пешка. Продължава да се използва. Тогава правим и така sudo, reboot. Добре. С кое си кива процес? Да, добре. Значи може да го убиеш, баш някакъв. Kill минус 9. Ама не, 8-8-8. Аха. Няма си. Судо. Може да напишем програма, както да му кил. Принципно може да напишем програма, вероятно. Аз даже не знаех, че така може да си килне процес. В смисъл, използвал съм някакви други щуроти. Така. Добре, connection-то... Е, сега пробвай да го стриш. Да, ясно. Знаеш защо ми се е получило така? Защото имам отворен SSH. Да. Това че ще баше там, за това е някакъв. Да. Добре. Така, само сега аз намеря и виртуалката, къде ми се намира. Добре. Да, ма се чува дали ще ми отворя все още SSH, защото вероятно не ми е. Добре. Да пробваме пак sudo userdel пешка. Окей, сега вече стана. И сега ако дам логин пешка, би трябвало да ми каже слабо. Да, то там се провери. Въпросът е, че исках да покажа, че самата папка няма да дебен логин. Само тук ще му кажа просто Ctrl-C. Е, тук обаче папката има, защото не сме използвали при userdel-r. Затова сега ще се отидем в nano etc passwd. Юзерът го няма. Така, пак ще направим едно sudo add user пешка. Или тази този път може да бъде пешо, примерно. Паролата пак ще бъде стандартът от 1 до 8. Тея данни ще ги пропусне без това не са чак толкова нужни. И сега мога да кажа ls. Ето виждате ми, че има папка на която ска пешо. Сега аз да го премахнем sudo user del. Да, userdel-r, за да махнем всичко и пишем username пешо. Сега ми кажа, че няма някакъв смисъл, че в mail го няма, това едва ли има някакво значение, просто папката му няма. Така. Ако искаме да премахнем самата папка, която е пешка, може просто да използваме sudo rm-rf пешка.
По този начин би трябвало да force removнем самата папка с всичките неща, които се държат в нея и вече я няма. Може и ако искаме да едитваме UID-та на дадени потребители с UserMod, т.е. UserModify-U UID. Може да му зададем ново. Искате ли да го направим това нещо? Що мислите? Така, да се направим някакъв нов юзер. С какво името ако ще бъде? Добре. След това ще бъде женството на Киро Кирка. Фуним Киро... Трябваше да бъде Киро Мастиката, макар един приятел прогази така обиката. Това е защото отличник в университета, не за друго, да не си помислите нещо. Така, да го проверим с какво UID е. Тяме на Nano и си... PassWT. Ето го Киро. UID-т му е 1001. Излизаме от тук без да пипаме нищо. И почваме sudo usermod. Ко беше -u. Новото му UID примерно ще бъде 1999. И след това трябва да напиша username, който е Киро. Добре. Влизаме пак Nano etc passwd. Ето го, вече UID-то му е 1999. Никаква идея. Това е група. То всеки юзер създаваш отделна група ли? Да. Да, ясно, значи това е групата, което е след него. Добре, да го премахнем и този юзър за всеки случай. Или пък може да го оставя. А, важно нещо, което трябва може да се прави също. Само да си гледна. sudo login kiro. Свикването на passwd би трябвало да мога да сменя паролата. Примерно от 1 до 8 ще го направя до 1 до 6. Да, само ще ме пита за current парола, както и да е. Да. Само ли трябва да сети как ставаш това нещо? Просто добавяш юзър. Добре. Сега ще го пробвам и по този начин. Добре, това тотално ми изхвърли с някакви. Има едно от пасворд, Артур, ту симулари и така нататък. Добре. Дай се влезна като... Окей, апдейтнахме го паролата. Така, администратор vs root. Всеки юзер може да стане администратор, който е нормален начин. А пък root юзера, това е върховия администратор. В смисъл, той има всички възможни права, както казах, и той може да прави други администратори и да прави всякакви промени по юзерите. Някакви въпроси до сега? Има си администраторска група, да. В смисъл, той си влиза. Тук идеята е, че почти всички юзери, ако не създават отделно права на всеки, те може да се вкарат в дадена група, която вече има изградени права. И примерно, ако искаш си администратор, може да влезеш в групата на администраторите. А ако искаш да си в групата, която е с sudo, всъщност тя е администраторска група, защото има дадените права, също може да влезеш. За кое?
Ама кое да е по дефолт? Не успях да разбера въпрос за това. По дефолт администратора си е root. То си е в стандартна, не е влиза си в неговата си група, като се добави до нов юзър. А той значи администратор? Не, той е стандартен юзър. Той си има своя юзърска група, на която може да се определят права също. Примерно, ако направим юзър пиняк, може той си има своя група пиняк и може да се вкарат други юзери, които да бъдат в неговата група. Тогава кои са администратори, кои са юзери? В началото, смисъл, администратора, първоначалният администратор, това е root. Това е окей ли? Понеже каза, че като добавяш потребители, те се добавят като администратори. Не, като добавяш потребител, трябва да бъдеш администратор, за да добавиш потребител. Няма, да. В смисъл, това е идеята. В смисъл, добавяш юзър, той си влиза в своя група, която група има минимално възможно права. Тя има правата на юзър. Така е, да. В смисъл, администраторска група ми ще така да. Това не го чух. Така влизаме в другата част за деня, която занимаваме с софтуерните пакети. Т.е. с менеджмент на софтуерни пакети и с инсталиране, менеджмент на софтуерни пакети и с това, което е как да я напишем някаква програма и след това как да направим като пакет за Linux. Също и как да направим като .debian binary. Понеже в Linux има изключително голяма разнообразност на различни архитектури, които се поддържат от Linux. Примерно има процесори, които са по 84 МГц, като SAM3X и той поддържа Linux. Тоест добавя се външна памет и той може да поддържа не точно Debian, а може да поддържа други дистрибуции, които са, на същата основа. И заради това е нужно, когато се пише една програма, да се прави максимално универсална. От Debian и по-скоро от Unix, когато са го правили, те са решили, че има няколко различни approaches за това как да се прави. Няколко различни начина да бъде направено това нещо универсално. Единият вариант, който се използва изключително често, това е да се направи един пакет с даденото приложение. В този пакет се съдържа самото приложение, също се съдържат няколко файла, които правят конфигурация на операционната, т.е. правят конфигурация на make файла, и след това в тази папка, т.е. в този архив, има и makefile. И с изпълняването на някои прости команди може да се инсталира една и съща програма, т.е. да се прекомпилира и инсталира на много различни места. По този начин се прави универсалност. Има го и другия вариант, който е при Debian. Когато вие правите програма, компилирате я за определена архитектура и се добавяте в APT. Advanced Packaging Tool. Качвате я нагоре, казвате това е такава програма, тя прави това, това, това и това и вече вие уточнявате какви архитектури се поддържат от тази програма. Това е другия вариант. Има три различни начина за инсталиране на програми на Debian. Едното е чрез Low Level Tool, който е DPKG. Другото е през APT и трето е през разархивиране и мейкване. Както ви казах преди малко. Така, какво е DPKG? Това е Debian Package Management System. Тя е на изключително ниско ниво и през нея може да се инсталира, да се премахват с пакети и също може да се провайдва информация за това какъв е един пакет, от кой е направен и други такива детайли за какво служи. И другото, което може да се прави през DPKG е да се... Тоест, че стуловете на DPKG
Това, което може да се прави, е да се правят нови пакети, които да бъдат в същия формат. Ето, тук има няколко варианта с dpkg и package name може да се инсталира нещо, т.е. install. През -l се показват available packages, т.е. ако напиша dpkg, да го пробвам, защото това съм го пробвам. Ето тук гледаме какви са ни какви пакети имам. Имам някакъв GCC, който ми е инсталиран с версия 4.9.2.2 за архитектура i386 и това ми е GNUSIC Compiler, който ги имам като информация. И също с dpkg-r може да се премахват пакети. Абсолютно стандартни функции. Другия вариант, който се използва най-често при Debian, това е Advanced Packaging Tool, APT. Това е от apt-get, apt-cache и така нататък. Това е High-Level User-Friendly Interface, който се използва за менеджване на пакети. При него автоматично се изпълнява абсолютно целият процес, който е за инсталация. Тоест, ако имате нужда от някакъв допълнителен пакет за тази програма, apt хваща, намира пакета и заедно с дадената програма той ви инсталира и всичко останало. Така. apt-get. При него има install, който вече сме го използвали, който се ползва за инсталиране на пакети. Имаме update, който взима лист с новите пакети, които са в apt качени. Имаме upgrade, който прави който апгрейдва всички версии на нещата. Примерно GCC има нова версия, за да разберем, че GCC има нова версия, трябва да направим apt-get update и след това вече да апгрейднем до новата версия. С командите Update и Upgrade се отнасят за абсолютно цялата система, ако са без аргументи. Ако са с аргумент някаква програма, се отнася само за дадената програма. Имаме Remove, което се е за премахване на пакет. Имаме Clean, което изтрива всички даунлоднати архивирани файлове. Имаме Dist Upgrade, което е за апгрейдване на дистрибуцията. Тоест, примерно ние сме с Debian 8.3, излиза Debian 8.4, пишем apt -get, dist-upgrade и то автоматично ми апгрейдва дистрибуцията. Моля? Трябва да се прекръстим и след малко ще има и още едно, за което вчера трябва да се прекръсти преди да го направя. И това са другите вече, ако искаме ние сами да си инсталираме един пакет, т.е. имаме някаква open source програма, която искаме да изтеглим, да направим дадени промени, защото нещо ни е кеф в тази програма. И искаме да си изтеглим сорса, правим промените и след това да компилираме. Как се прави това нещо? Първо трябва да използваме apt-get-source, името на програмата. След това, ако искаме все пак да изтеглим .debian пакета, пък на дадената програма, използваме apt-get-download и в него на място на name записваме името на програмата, на която искаме да изтеглим Debian пакета. Имаме и apt-get build dependencies. Има програми, които, примерно, искате да си инсталирате някаква програма, която изисква GCC. Дърпате си пакета на програмата и му казвате инсталирай. Обаче в даден момент ви казвам, не мога да го инсталирам, защото имам нужда от GCC. apt-get build dep ще направи така, че да изтегли GCC за тази програма. Тоест, че самото apt знае, че тази програма има нужда от този пакет, за да може да се инсталира. И това е идеята на build dependencies. Имаме и apt-cache, което се използва за търсене на дадени пакети. Май стана множко информацията, ще... супер, на време сме. Така, това принципно е лаб, обаче това лаб първо ще направи малко други неща. Или пък всъщност... Я го приглеждате, можете ли да го направите? Или ако сте, мога да ви дам 10 минути, както съм го замислил и след това да го направим един път заедно. Тоест да ви оставя да се попитате. Ами може да бъде с някакъв друг пакет. Аз съм сложил OpenSSH, защото вчера оня ден, като ви правих лекцията, ми трябваше OpenSSH. Така че изберете си един пакет и хванете го инсталирайте. Т.е. трябва да даунлоднете сорса, да даунлоднете и банерите по-отделно и да го инсталирате с dpkg. И така, с дадената задача имате 10 минути. А,
Аз сега ще обиколя, ще мина по средата, така че ако някой има въпрос, да мога да отида при него. Идеята е през апата гет, да ви дам един ноут. Идеята е през апата гет да си вземете байнерито и сорта в някаква папка. Примерно, отрисвате си в вашата папка на юзера, използвате апата get source, OpenSSH, да може да стегнете сорса на OpenSSH и след това другото нещо, което трябва да направите, да изтегнете и байнерито. Тоест двете неща и след това през dpkg и името на пакета да го инсталирате. Апта get source имат. Ако някой има въпрос, може да дига ръка. Как може да бъде нужно? През DPKG ли? DPKG-R името на Thank you.
Да. Ама толкова не си ще ви Thank you.
Thank you.
Само секунда, ще направим това нещо. Добре. Така. Сега ще взема да направя тази процедура, която е за инсталирането на OpenSSH. Така, аз съм се качил между другото OpenSSH се оказа, че го няма като source код за по-64 битови системи. Не като binary, като точка Debian го няма за 64 битови системи. Който го няма може да използва OpenSSH 4 клиент да се изтегли. На 32 битова моята е 32 битова и се тръгна и се работи както трябва. Но на 64 изглежда, че го няма. Добре, това което правя е да влезна в директорията OpenSSH. Сега обаче излагах, защото първо трябваше да правим другото нещо. Така, apt-get, download, да изтегля байнерито, OpenSSH. Добре, OpenSSH 4 клиент. Добре, 749 килобайта ми изтегли. Така проверявам има ли Debian пакет, има. Следва sudo dpkg-i openssh enter. Парола ми иска. Добре, изтеглих си го. И вече ако напиша open SSH 4 клиент, би трябвало да ми каже, че да, само че трябва да го намеря къде се намира. Мога просто да пробвам с dpkg-l openssh. Име на хейт заради някаква причина, дето не знам каква. Правилно, защото аз стеглих клиента преди малко. Просто съм малко разсеян в момента, защото мисля за следващата стъпка. Така ли, ето, изтеглил съм си го самото нещо и се работи. Тоест, че го има. Ако искам да го премахна си, използвам sudo dpkg-r openssh-client. Какво ми каза? Някакво dependency problem not removing. Да. Само че ако деинсталирам OpenSSH сервер, ще ми стане забавно, защото в момента го използвам. Амадония. Защото тя ми OpenSSH сервер.
който в момента пък го използвам да си цъкам SSH. Добре, както иде. Някой успя ли да го деинсталира по този начин? Добре. Сорса обаче поставя на SSH. Да, вероятно сорса има, обаче затова няма. Както иде. Добре, ще ги махаме, какво да правим? Само да си изключа SSH и сега... Ох, код такова. Добре, просто в момента, в който писане занимавате с DPKG, можете да си използвате апата -get-remove в името на пакета. Просто това, заради това съществува всъщност апата, защото DPKG е на много ниско ниво. И ако има някакви simple пакети, каквито ние ще правим, вероятно ще ви помогне да се деинсталират. Въпросът е, че има моменти явно, в които се срещат проблемите. Така. Добре, това беше с DPKG и сега може да се използва и apt-get, само че ме трябваше да бъда сурдо тук. Clean. На всеки случай. Това, което прави Clean е да премахва всякакви депенденсите, които са изтеглени, за да може да се инсталира някое нещо. И примерно, ако си е инсталирал, т.е. ако е изтеглял дадени Debian пакети на операционната система, искате да ги изчистите си и извиквате sudo apt-get clean. Трябваше да направи... Трябваше да направи sudo apt-get update upgrade, ама не се сетих началото. Апгрейда няма да го правя, защото той ще отнеме много време. То е възможно и да не ми го прави това нещо. Да пъкъгъто, защото не ми е последна версия. Защото вчера успях да се изтрия целия... Успях да се изтрия абсолютно всичко на Ubuntu, което може да бъде изтрито. Тоест на Debian-а. И вчера се работеше това с DPKG. Ама днеска явно ми се прави на отворено. Добре. Така, ако се случи нещо, примерно ви се рестартира компютъра или пък се изключи компютъра по време на инсталация или нещо фейлне, може да се използва apt-get-f install и след това dpkg-configure-a. Това нещо никога не ми се е случило да трябва да го използвам, но го пишеш в интернет като нещо, което би трябвало да е полезно. Не, пишеш, че трябва да се използва двете. Едно след друго. Така, ще се върна малко назад. Добре, сега как се билдва нещо? Така, влизам си в директорията. Колко успяха да се изтеглят някакъв source код на OpenSSH? Добре, не се чак толкова малко. Така, аз съм си стеглил OpenSSH-6.7P1.
в общи линии, ако искам да го инсталирам, първо трябва да му дам по процедура, първо се прави така, точка, наклона черта, configure. Със судо. Това какво ще направи Configure, ще провери дали имате на компютъра си всичките пакети, компилатори и неща, които му трябва да бъде компилиран и мейкнат, да бъде компилирано и мейкнат даденото нещо. И ще ги провери едно по едно, дали ги има тези неща. След като ги провери, ще ги вкара в make файла, така че като напишете make, да може да се билд на всичките неща специално заради вашия компютър. Наколко от вас вече им гръмна? Добре, ще чакаме докато гръмне. Да, Zlib и още една и иска една трета. Не знам какво има на дадния компютър. Да. Така, когато гръмне, че му трябва нещо, има два варианта. Единият вариант, който е българския начин, да почне едно по едно да се инсталира всички неща, които трябват. Има го и втория начин да се използва apt-get build-deb, т.е. build dependencies, името на пакета, в случая OpenSSH. Когато натиснете Enter, това нещо ще изтегли абсолютно всичко, което трябва за компилирането на OpenSSH. И когато ви ги инсталира, вече може да дадете sudo точка наклона configure. Аз казах, че са доста повече от тези двете. Просто нататък, да, нататък гърви. А процеса, който се изпълнява в момента при мен е, че проверява абсолютно всички тези неща на операционна система, дали ги има, ако ги има, ги вкара в make файла. Така че да може да се конфигурира и да се направи сам make файл за абсолютно всяка една операционна система, която работи с Debian. Която използвах аз ли? Апта get build deb. А не, излагах. Точка sudo, точка наклона configure. Оп, аз съм готов. При мен всичко е успешно. Така. За експеримента, ако сте го пуснали това нещо да работи, за експеримента може да се използва едно nano configure, да видим колко е голям configuration файла. Мога да ви пусна в почивка, принципно, докато успеем да стигнем до края, но... 19924 реда. Това нещо се пише. И една от домашните ще бъде да направи един такъв файл. Или с 19 000, който ми се пише. Така. Това нещо си се прави като файл и се изпълнява и това е начинът да се работи с такива пакети. Добре, на колко имат положително завършен конфигър? Добре, ай ще чакаме още много. Може да поразгледаме и make файла. Да, само make се изпълнява в началото. Така, този файл е, той е малко, той е 550 реда. Така, това е самия make файл на нещо. И може би аз ще го пусна си make. В момента, в който ви свърши конфигурацията, sudo make.
и сега в момента е дългия процес на компилация. Да, той ще качи всички неща, които ти трябват, за да им за... Моля? Еми, варианта, когато може да ги свалиш, за да билднеш и след това да ги разкараш. Това е другия вариант. Аз се сещам... То просто трябва, за да можеш да билднеш. Вече ако не искаш да го билдваш това нещо, можеш просто да свалиш билда и да си го инсталираш директно през... Да. Значи предпоследната стъпка е make, след като е изпълнен make, се изпълнява make install. Не, да, точно така, в смисъл всичко като sudo, първо се изпълнява configure, като приключи configure, след това се изпълнява make, като приключи make, се изпълнява make install, за да може да се инсталира това нещо. Оп, аз съм готов. Някой друг готов? Браво. И следващата стъпка, вече след като се изпълни make, последната всъщност стъпка вече е make install. Дан-дан-дан-дан. Вече би трябвало всичко да е наред и да си има OpenSSH. Само не трябва да го потърси къде е това. Не се сещам. Гугловите. Да, аз тук даже съм написал, ако конфиджер не работи, т.е. не е съксесвал накрая, просто гугловите. В смисъл... Да. Вариант е... Един ден, като си купя няколко петабайта хард диск, бих си го свалил. Така, това са всичките процедури вече по билдването. Както казах, in case of failure, просто ги изпълнявате двете и така. Ами, добре. Операцията е такава сега. Трябва да се конфигурира и да се инсталира OpenSSH, като тези, които са готови, са в почивка.
Тоест 15 минути е горе-долу за тази задачка съм отделил. Толкова време ще бъде почивка. В смисъл, като се пусне мейка, мейка отнема около 5 минути, така че просто следят нещата. Мейка минава. Да. Обаче като напиша make install, прави разни неща, накрая дава грешки. Какви грешки дава? Ами, там нещо с sudo, ако го направиш sudo make install. Пак. Thank you.
Не, ама... Thank you.
Само
Добре, ще продължаваме ли? Стана май доста по-дълго почивка от 15 минути, но както и да е. Така, някакви въпроси има ли с това нещо? На въпроса къде го инсталира в slash usr slash local slash bin. Там трябва да го е сложил. Само че пак се превъртях. Презентацията от другия край.
Ето тук би трябвало да го сложил. Добре. Другото нещо, с което продължаваме, е aptitude. Това всъщност е, може би, най... Не мога да кажа най-набарския начин, но това е най-лесният за използване начин за инсталиране и търсене на приложения. Може да използвате sudo aptitude. И тук вече има абсолютно всички приложения, които са от апата cache, ги има изкарани в aptitude. Ето тук имате инсталирани пакети, имате и неинсталирани пакети. Вече от неинсталираните пакети може да изберете какво ви трябва да се инсталирате. Примерно, какво има? Има нещо от Electronics, Main, и тук вече се избирате, има някакви тулове. Ето, Arduino, за който се занимава с Arduino, може да се дръпне Arduino и DSTD. И всякакви други интересни работи. Това е като напишете sudo aptitude. Да, сега да сме някаква документация, която да не свърши работа. Че по-лесно се инсталира или пък хера знам. За пробата. Това би трябвало са нещата, които ги има инсталирани на твоята операционна система. Може просто да отидеш някъде, където знаеш какво би трябвало да има инсталирано. Е, примерно мат. Е, също там не можеш да знаеш май. В Develop вече може да видите за някакви пакети. Ето GCC, G++, Linux, Libc, Dev, Make. Това вече са нещата, които са инсталирани на машината. Избира си пакет F11. И би трябвало отпред да му се промени статуса. Ето тук имаш при малко GNUSTEP. Някой знае ли какво е GNUSTEP? Ако някой иска да компилира Objective-C код, който принесе уж може да си компилира само на Mac, може да отиде в това, което се води GNUSTEP и да се инсталира нещата, които са вътре. Това би трябвало са самите библиотеки. И също и средата за програмиране. И примерно трябва ми нещо, което трябва да се инсталира. Е, примерно има някакъв аклок, натискам F11, тези, които са с макове FN и F11. Без ли се видна, аз може да се бъркам, ама чекам толкова да се бъркам. Това са пакети, които ги има в Aptitude, т.е. горе в място за тегляне на пакети, но не са инсталирани на компютъра. Да, има ги в репозиторите. Добре, бъркам се за това какъв беше. Сега ще видим какъв беше начин за инсталиране през Aptitude.
Добре, значи се инсталират с плюс. Оп, ето го. С плюс се инсталира, с минус се деинсталира. Да, натиска се плюс, т.е. shift и равно. За тези, които нямат плюс, с минус се маха дадения пакет. Не знам, защо съм решил, че трябва да бъде с F11. Ако се срещате AutoConf, може и него да се инсталирате, защото ви трябва по-късно като за тест. Така ли, в общо ли това е... Aptitude. С плюс е за да добавите пакет, минус е да махнете. В момента, в който сте готови с това, какво искате да направите, се натиска G. Сега ще видим. Да, ето с наклона черта става Search. Имам един любим пакет Бозък, да видим дали ще го има така. Явно, че не. AutoConf, да, инсталирайте си AutoConf. А, ето имам го поста. И вече се запазят промените с G и след това може би Enter. Окей, изгледа, че съм... А, искам и суда парола. Не може, писах му тръгна. Някой може да влезва през SSH при мене. То това е хубавото на Aptitude, че има някаква среда, която да бъде по-интуитивна за действане, за да може да се инсталира, премахват и обработват пакети. Защото както видяхте с DPKG става, но става бавно. Ето вече съм готов през ретърното G. Той горе го пише G е download и става remove. G, enter, мисля, че още един път enter. Да.
търси за някакъв пакет или търси. Наклона черта. А може и другия вариант от менюта горе беше F10. Ето search, find и то се пише. Интересно, че в Aptitude даже има и директория, която е за радиолюбители. Където има софтуер за такива, ако някой е радиолюбител, едва ли. Да, ти е сморзват азбука, с антенките също. Така, да продължаваме нататък. Добре, някакви въпроси има ли? В YouTube да видим дали има някакви въпроси. В момента гледам с 10 минути за закъснение. Да. Поздрави на тези от YouTube, които гледат с 10 минути за закъснение. Важното е, че се вижда. Цели 10 човека, които гледат. 10-10, който си ги дава. Ами добре, продължаваме нататък. Сега вече ще направим наши билд процедури. Първо, какво се прави, когато ще се прави някаква билд процедура? Трябва да знаем за какъв ни е таргета на билда. Примерно, дали ще билдаме за някакъв ARM-based процесор, като сам процесор, той ще му аплоднем програма на самата памет на процесора. Дали ще билдваме за Linux, който ще бъде качен на ARM-based процесор, дали ще билдваме за някакъв PC, което е по-стабилно, дали ще билдваме на сървър. Трябва да знаем просто за каква архитектура ние ще билдваме. И другото нещо, което ще бъде, е да знаем какви неща ще ни бъдат нужни, за да може да билдим това нещо на място, къде ще ни трябва. За самото място, къде ще го използваме, т.е. за къде ще билдваме, хубаво е да знае, че Linux и GNU са съпортнати и работят на процесори. В много случаи процесори, които са с много малка мощност. Примерно 84 МГц процесор е възможно да подкара Linux. Това е много малко. А да, както казва колегата, може даже и още по-малко. Но до сега абсолютният минимум, който съм правил аз е на 84 МГц. В много от случаите ще трябва да знаете как ще аплоднете този софтуер, който сте го направили. Защото представете си, че самия таргет няма интернет до него. Вариантите са UART, SPI, JTAG, т.е. на платките и на процесорите се аплодва през тези интерфейси. UART и SPI ги имаш от миналата лекция, JTAG, това е един от най-новите, т.е. не е много нов, ама е сравнително много нов интерфейс за аплодване на програми, само че той е доста дълбока тема за хващане, което не ми се иска да го правим в момента. И другото нещо, което е, че кода, който сте написали, трябва да бъде оптимизиран максимално за това нещо, което ще го правите. Защото представете си да имате нещо, което е 84 МГц като процесор и вие да го карате да ви прави някакъв мултитрединг с 50 000 нишки. Няма как да стане. Тоест има как да стане, но ще се вършите на следващия ден да проверите дали вече сте от 2 плюс 2. Относно библиотеките, какво може да се използва? Има много различни core библиотеки за Linux. Примерно, ако ще билдвате за някое малко процесорче, може да се използват библиотеки като Micro-C Libc, която има в сайта uclibc-ng.org. Това е един FTP, в който може да влезете да си ги изтеглите. Има и MUSLC. Това не съм го ползвал никога. Намерих го като библиотека, която ви дам за пример и която препоръчват за някои процесори. И така, какво е основното на двете библиотеки? И двете са оптимизирани. Едната обаче е оптимизирана да изисква максимално малко място, а пък другата е оптимизирана за максимална скорост и симплиси, т.е. и простота. UC Libc, какво е това като библиотека?
много лесно се конфигурират тези библиотеки, които са Micro C. И в нея има много фичери, които могат да бъдат enablenати и disablenати. Тоест, вие знаете, примерно, че не използвате целият instruction set, който т.е. не използвате всички функции от дадени библиотеки или пък не използвате всички библиотеки. Примерно, трябва да ви 5 функции, които се използват от STD.io. Имате още 10 функции, примерно от Stdlib. И вместо да инклудвате абсолютно всички библиотеки, вие инклудвате само дадените функции, които ви трябват. Това нещо през Micro C се прави много лесно, защото през нея имате такъв графичен интерфейс, който може да се използва. Стартирате графичен интерфейс, казвате го, направим една библиотека, т.е. използвам дадените функции от дадената библиотека, направим я така, че да ги имате тези главни функции. Мисля, но не съм сигурен, че си имаш и директно скрипт, който ви разчиташ кода, гледаш какво използва в дадения код, и вече на тази база ви компилира нова библиотека, която да бъде специално за дадния код. Micro C също съпортва много embedded архитектури. При нея си, трябва всичко да се рекомпилира отново, когато има промяна, защото, както ви казах, се изкарват и се вкарат библиотеки и трябва да се определя кое ви трябва. Много е слаба като перформанс, т.е. работи много бавно, но пък за сметка на това, когато направите пакет, който е Hello World, използвайки Micro C, това нещо ви е 18 килобайта. Ако използвате glibc, това ви е 361 килобайта. И сега си представяте, че имате един процесор, който има вътрешна флаш памет, примерно 512 килобайта. И ако само за Hello World ви трябва 361 килобайта, може да се запитате на къде съм тръгнал аз. Да, тук е important note, никога не използвайте sudo rm-rf наклонена черта звездичка. Да, просто вчера без да исках, в смисъл, точно тази стъпка от презентацията, исках да си инсталирам Micro C, за да мога да и компилирам тези двете неща. Направих го и в момента, в който исках да махна всичко от папката, реших да задействам тази команда. Само че вместо да напиша звездичка наклонена черта, написах наклонена черта звездичка. И компютър ми, т.е. Linux ми беше rest in peace. Някой направи ли го? Добре. Това означава, че някой ме слуша. Така. Отново отиваме на стъпките за билдване на файл. Вече като сме започнали, като сме си видяли какви библиотеки ще ни бъдат нужни, като сме оптимизирали оттам до където можем, започваме със всъщност, това е първата стъпка, да се оптимизира за дадената цел. Втората стъпка е да се направи configuration файл. И третата стъпка е да се направи make файл. Вече има четвърта и пета стъпка, която са опционално да се направи make файл за инсталация. И петата стъпка е може да направи make файл, пък ако ще го ползвате на платка. Съответно трябва да имате скрипт, който да взима даденото binary или пък дадения L файл и да ви го ползва на самата платка. Как се оптимизира за дадена цел, вече ви казах за това нещо как се случва. Така, build and release toolchain for Debian. Как се прави configuration file? Configuration file, сещате ли се, онова огромното нещо, да. Чакай ви къде се намирам. И от тук имах nano configure. Ей, това е configuration файл всъщност. Дед го задействах се с .slash configure. Така. Това нещо има два варианта. Това нещо, както ви разказах и преди това, целта му е да ви чекне дали всички dependency в системата ви са налични. И другото нещо, което прави, е да ви събере данни от вашата система и тези данни да ги вкара в един make файл. За да може да направите configuration start, т.е. configuration file, трябва да си изтеглите autoconf и automake. След това трябва да напишете helloworld.c в файл и след това се прави толкова редовия в configuration file. Ако искате да започне с процедурата, аз понеже ги имам autoconf и automake, също не знам дали ги имам.
Добре, имам ги. И сте гледа си AutoConf и AutoMake. И си ги инсталирате, да. И инсталирате си ги с апта Get Install. Що ще е най-бързо и най-лесно. Също направо да го оформим като задачка. Така, инсталирайте ги тези двете неща. След това искам да напишем един Hello World файл. Да, кой да бъде написан на C в някоя папка. След това, като се направи и това нещо, трябва да се отвори nano-configure.ac файл. За тази задачка, предполагам, 5 минути са достатъчно. Ние си го правим. То това е заради това е nano. Между другото, забелязахте ли, че аз използвам на места хаштаг, на места доларчи? Някой знае ли за какво се използва тези? Където е хаштаг, това означава, че викам дадената команда като root. Където е доларче, я викам като нормален юзър. През това време, ако има някакви въпроси, може да ги задавате. Докато стегля, защото без това ще трябва да се изчакат няколко минутки. Този файл трябва да бъде позициониран, където ви е Hello World. Ще започна с отговор на целия въпрос. Така. Дали има въпрос къде се слага configure.ac? Трябва да бъде при helloworld.c файла. Тоест направете си някаква нова папка Hello World, примерно, и в нея си сложете си направете първо helloworld.c, след това си направете, т.е. отворете само файл с nano в configure.ac. Инсталация с Dependencies, как се прави? apt-get-build-dev и името на пакета след това. Тоест името на нещо, което искате инсталирате. Така, 5 минути минаха.
Добре, това е Hello World файла. Така, отворихте ли това, което е nanoconfigure.ac? Сега в този файл, разбира се, няма да пишем 15 милиарда реда код, а просто ще ги генерираме. Защото все пак програмистите са известни с това, че те обичат да пишат 3 реда и всичко се случва автоматично. И така, първото нещо, което трябва да правим е да напишем AC, долна черта, init. Името на програмата каква ще ви бъде. След това версията на програмата може да бъде 0.01. И последното нещо, което трябва да се вкара е името, т.е. някакъв имейл за човек, който го прави това нещо, на който е програмата. Сега ще ви отвори config.ac файла. Само да видя къде съм го... Ето го. AC, долна черта init, Hello World съм кръстил като програма, версия 0.1 и съм написал моя имейл. След това продължавате с AM init automake, AC, т.е. AC, долна черта proc, долна CC и така нататък. Няма нужда. Не съм сигурен макрото как работиш. Мисля, че трябва да има версия. Но може да го проши без само с това нещо. Само с името на пакета. Ако не стане, не стане. Също може да го и гугълнем. И сега ще го върна. Трябва да има package и version. Останалите неща може би са това нещо. Кой ще пише? С where is control W. Добре, продължавам нататък. Ако някой има нещо против, сега ще отиваме до Makefile. Така. За да може да работи както трябва, configure. Т.е. файла, който е configure, трябва да имаме и файл, който се казва makefile.in.
което всъщност ще бъдат input параметрите за направата на един makefile, за автоматичната му направа. И как съм го написал? Програмистите са мързеливи и заради това те са направили скриптове, които да правят тези файлове вместо тях. Заради това следващата стъпка, която трябва да направим е да напишем nano makefile.am. Да. То всъщност, когато се напише make, ако не се лъжа, първо се търсише GNU make, след това се търси makefile с малка буква, след това се търси makefile с голяма буква. Тоест, че има някои различни начини, по който може да озаглавите един makefile как да работи. Но в дадния случай по-хубаво си го направите, както съм написал аз. makefile.am. И след това какво трябва да напишете? Направо ще го отворя всъщност, да видите моя makefile как съм го направил. Може да пропустите нещата, които са след хаштаг. Тоест коментарите. Еми. Също за варианта нещо не се вижда и така нататък. Всичките неща, които ги пиша в момента, съм качил в един GitHub. Искали ли да кажа къде се намира? Или да чака малко първо? Ай ще чака малко първо и като го напишем това ще покажа GitHub-а. Не. Но мисля, че трябва да са равни и това горното Hello World трябва да е и долното Hello World. Кога ще пиш? Добре, продължаваме. Така, излизам от този файл. Ще отворя GitHub репозиторито, за да ви кажа къде се намира. Ще се осмах да надържа отворено. Да, ето това е репозиторито. github.com/starbuck.bg/linux-softuni. Има го и в softuni.bg Linux курса на първото на информация. Го има като линк там също. Още малко го оставя напред да се вижда.
Така, в този GitHub, принципно даже още при самата лекция слагам всички файлове, които ще се използват за лекцията, като си ги подготвим и си ги къмитвам тук. Така че може направо да си го направите, да си го свалите на компютъра като едно репозитори и просто да му давате git update. Добре. Така, след като направихме това нещо, вече следва да съединим абсолютно всички файлове. Това става чрез... Назаря, виждали сте така? Изпълнете една по една тези команди, всъщност стигнете до AutoMake. И след това чекнете файла, които са Configure и Make. А да, тук след AutoMake трябва са, т.е. те съм ги написал два минуса, въпросът е, че PowerPoint ми ги е съединил, два минуса ми направи един голям. Тук, където ми е курсора, трябва са два минуса. Пак казвам, тук трябва са два минуса, където ми е курсора. Now to make, тире, тире, add missing. Така, взема си ги изпълни и аз да има. AC local го изпълних, следващото ми е autoconf. Всички аргументи и накрая малко мейк. И сега може да направим един експеримент, поема файловете. Отиваме с nano, configure. Имаме 4739 реда, които са автоматично генерирани. Така. Според вас, толкова редове, за колко време бихте ги написали на ръка? Ден, два? Добре, на клавиатура за колко време бихте ги написали? Колко символа са това? 140 000 символа, това е като есе по-английски. Да, това е наистина и като цял роман. Не е малко, достатъчно обаче. Добре. И сега вече отиваме към другите две стъпки. Може да се направим, т.е. не можем издължително, трябва да пуснем един конфиджер. И сега вече се почва същата инсталация като преди това. Оп, готово. Правим make dist. Това е за да можем да направим make files да билдва. И след използваме make files да билднем. И това е за да направим дистрибуция, за да може след това да го направим на точка .deb. Ако не се лъжи, че да видим какво беше това. А, не, излъгах. Това е за да можем да го направим на точка .tar.gz. Затова се използва make dist. Всъщност в make файла го имаме, за да може да направи този файл. Т.е. да архивира това, което сме направили. И го виждате името на приложението, тире 0.1.tar.gz.
И последното нещо, което правим е make this check, за да може да видим дали тази дистрибуция ще стане. В смисъл дали ще работи на всяка система. Make this check. Ето тук си ми казва Hello World-0.1 архив, ready for distribution. Та-да! Да се върна на този скрин, изпълнете си ги тези неща. Някой има ли проблем с... Да? Какво връща на make the disk? Error 2 само. А изпълни ли конфигър преди това? А към фичера върна ли някакъв резултат? Странно. Да няма някакъв, да, наистина, да няма някакъв проблем в някой make файл или нещо друго. А това където е auto make-add missing с две тирета, нали? Да, да. Да, разделяме ги с спейсове. Защото като си ги генерира, това ще бъде задачата, която се прави малко по-късно днес. Той ще имаме три файла, които трябва да ги компилираме. Не, не би трябвало да има значение по редбата. То ще си ги намери сами. Така, някакви въпроси? Някой? Въпрос първи път, втори път? Добре. Моля? Конфиг? А, който е config.ac? Configure, извинявам се. Не, в makefile.am, там се листват. Долу има сорсове, смисъл аз съм го написал main.c като единствен сорс. Е, сега ще го върна. Е, тук е hello world sources main.c. Каква грешка дава? Axel local ми дава грешка. Трябва да се види дали са точни наименованията, да не се объркало някакво наименование. Малко голяма буква нещо. Добре, аз ще продължавам нататък, защото след това и без това имаме голяма задачка, която е заправена на всички тези файлове. И тогава ще минавам пак покрай вас да ви виждам за проблеми. Добре. Презентацията има в softuni.bg, имаме като PDF за тези, които нямат PowerPoint, могат да се гледат директно от сайта. Така, продължаваме с това как да направим .deb, в смисъл да го направим като Debian пакет. Може да направите една нова папка, която да се казва hello.world.for.debian. Аз много съм с направя пощовче.
Готови ли сме на следващата стъпка? Контрол е файл. Контрол, да, контрол е файл. Който се намира в Debian директорията. Която пък Debian директория се намира в Hello World for Debian директория. CP. CP, CP, след това има Source и след това е Destination. Не, тази стъпка е отделна. Т.е. ако предната не е станала, тази ще си работи. Добре, продължаваме ли? Не, не е задължително. Source файл разказах така. Просто да, това е source файл, който отприя това. При мен всичките са main.c. Може да си го напишете отново, ако ви мързи копирате. Секунда. Ние просто след това ще компилираме и то, който е main.c, си компилираме на ръка в директорията. Да. Иска ли го направя аз един път това цяло, целият този процес? Да, Debian е в Hello World. Така, ето моята папка се казва Hello World, долна Deb, долна пак. Не е Hello World for Debian, не се казва вече така, защото нали ви казах, че вчера преинсталирах компютър. Та, така, ls, отварям Debian. След това nano, това файл ми се казва control. Ето файла control имам. Това трябва да го напишете в control, да. Другия вариант, ако имате някак си го свалите директно от GitHub, ще бъде добре.
Моля? Честно казвам, нямам никаква идея. Свали го това нещо от интернет като файл. Е, тук даже го има linuxconfig.org, оттам си го свалих оня ден, като се опитах да си припомня как се правиха пакети. Съответно на package, примерно на maintainer и на description, може да напишете какво си искате. Трябва да се види на байнерите колко е крайния размер. Но принципно да, в случая съм го дал 1024, защото... Просто го описва. Да. Какво ще пише? Мога ли да преминавам нататък? Или да чакам още една-две минути? Добре, минавам нататък. Така, затварям този файл. Връщам се едно ниво нагоре. И тук, както видях, съм направил една папка USR. В нея съм направил една папка, която се казва bin. Познат ли си от някъде тя? USR bin. Да, това са, може да се каже като това, в самия Debian пакет, аз си правя като, едно, като една структура, къде да ми вкара файловете. И като го вкарам, наклонен черта USR, наклонен черта bin,
И като му дам LS, какво виждам? Имам един executable файл. А пък при вас трябва да има в момента един файл, който се казва main.c. В който имаме include, std и .header. След това имаме int main. И тук имаме printf. Hello world. Това е в bin, т.е. в usr slash bin slash prime main.c. Да, ако не ви се копира, може да си го... Ако не ви се копира файла от миналата директория, може да си направи да създадете един нов. Може би ще ви излезе по-малко време. Да, вътре трябва да бъде това, този main.c. Ние ще го изтрим след малко, де? Но в момента го правим само за да го компилираме тук. Добре, пиша файла, излизам от него. И сега, то Hello World ще го махна. За да не кажете, че има нещо в тази директория, съм се подготвил предварително. Аз съм се подготвил предварително, все пак ще го махна. Как компилираме? GCC main.c -o. Повече опции ще му слагаме, или няма слагаме повече опции. И се казва това Hello World. LS вече го има. Така, готови ли сме с това, с Hello World компилация? Ако сме готови, тогава правим rm main.c, защото ни трябва, проверявам дали сме го махнали, връщаме се една директория нагоре, връщаме се още една директория нагоре. И следващите ни стъпки какви са? Така, executable файл го направихме. Отиваме на едно ниво над Debian. Т.е. отиваме където ми е Hello, Donut, World, Debian, Pack. Отиваме на тази степен и правим dpkg. Ще видим обаче дали на ваше ред деп. Две тирета build. И пишете името на папката. Което при нас е... А, чакайте, аз трябва да се върна още едно ниво нагоре. Цели, да, извинявам се. dpkg -dep -build и тук правим hello donut world donut dep donut pack. Това, което е името на папката. Върнали ли, че ви липсва пакет? Да, качете си всички пакети. Тоест, може направо да инсталирате sudo apt-get dpkg-dep. Секунда. apt-cache-search dpkg. Добре, можеш ли ми се кара един път малко по-малко неща? Инсталирайте си build essentials. Essential, това трябваше 100%.
И сега ще ги намеря кое беше другото много важно. И dpkg-dev. Това мисля, че бях. Да, instead.apt.get. dpkg-dev. Това беше нещо, което трябваше. Аз трябва да го имам, да. Добре, това трябва да е пакет, който трябваше. Сега ще видим след малко дали има нужда от нещо друго. Малко ли е пакета dpkg-dev? Не е 100 мегабайта, нали? Добре. Да знам колко да чакам. И в момента, в който да се инсталира пак dpkg-dev, dash-dash build, името на папката, в която са файловете. Без точка dev. Каква е грешката за чарактери? Не, долната черта няма проблем, при мен си го компилира. Тръгна ли така? Добре. И вече имаме Hello World, Deb пак. И сега в момента, в който сме готови с това нещо, sudo dpkg-tire, имаме след това, -i Hello World deb. И сега ако напиша така, също не така, ако напиша просто Hello World, ми изписа Hello World. Всъщност така вече може да си пишете програми и да ги пакетирате. И съответно след това тези файла да бъдат инсталирани. Това е яко ли? Яко, да. Точно, да. Ако се направи едно друго дърво вътре, то ще се отиде по дървото. Може да се правят някакви папки с допълнителни депенденсите, може да си откриеш файлове, примерно, които са нужни на екзекютабилите и така нататък. Да. Също може да направи по този начин. Аз затова започнах с Rootkit, защото Rootkit е нещо много яко и трябва да се да защитаваш от него, ако трябва също и да правиш неща като Rootkit. Защото Rootkit също може да гепа и пароли. Вярно, че по много труден начин, но при дадени дистрибуции на Linux, примерно ако е BusyBox, ако се слага нещо от този род, и ако има някакви пароли, както хубаво не са инкрипнати там, става забавно. Така, готови ли сме с тази стъпка? Добре, въпроси? Имаме още един час. Затова ще трябва малко по-бързо да действам, да има време за тази. Значи, това беше начин да се билдва за всякакви системи, които са от тип Debian. Тоест, това е начин да се билдва за Debian на по-3 или по-64 битва архитектура. Ако ви трябва да билдвате с други архитектури, в начинът, по който си го правихте преди да пакетирате пакета, вече там трябва да си кажете, това е за едисетва архитектура, билдвате съответния компилатор, след това всички .dev файлове трябва да ги имате за различни архитектури. Това е правилото при тях. Ако вече го правите през .tar.gz, тогава може просто да ги сложите нещата и то, като си изтегли дадения човек на различната архитектура
файловете, просто си ги мейкне за определената архитектура и проблем там няма. Тоест, единият approach е направен така, че за open source пакети да бъде подходящ да се билда на всякакви системи. Другият approach е направен да можете вече на определените системи да билдате за всяко по-отделно. Тоест, да бъде максимално малко като памет и да бъде закрито. Тоест, ако го напишете по този начин в .deb пакет, те не могат да ви вземат сорса, защото това вече е компилирано. Другото си е за дистрибутиране на open source. Вече ако имаме embedded платформи, започваме сега да там има малко по-различни начини за компилиране. Има няколко варианта. Едното е да се използва build root или някои от другите микроси и така нататък, за да се билдват и да се правят makefile за embedded системи. Другия вариант е да се направите сами custom makefile. Ако се използва build root, който иска може да си го инсталира, аз вчера си го инсталирах, ще го покажа набързо. Ето тук имам build root, ls, само ще това не ми да разпозна. Ето в build root имам make. Направих глупост. Като направиш глупост, контролите и брейква всичко. Тук имам make menu config. Меню няма да стане, да. Изчакваме само няколко секунди. Идеята на build root е, че това е един много хубав tool, който е за да може да ви компилира дадени файлове и да ви направи make файлове за различни операционни системи. Ей сега като стартира ще ви покажа как точно работи. New config, правилно ли го написах? Your display is too small to run menu config. Яко. Добре, съжалявам за хората, които не виждат, но ще трябва малко да съм малко. Оп, ето го. Така, тук се избирам Target Options. Target Architecture, ето го. ARC, ARM, някакви други архитектури, MIPS, MicroBlaze. Тук вече се избирате архитектурата на процесора, за който ще компилирате, за който ще билдвате. Примерно може да се избира по 86. Target Binary Format, единственият вариант е .L. Target Architecture вариант, вече може да се изберете за архитектурата на самия процесор. Core i7 има, Atom има, какво ви трябва. Е, приемо момка, аз не съм с Core, не съм с това нещо, с i7. Build Options, команди вече може да се изберете от тук пак през графичната среда. Toolchain, какво точно ви направи, може да се изберете Toolchain Type, ето Build Root, Toolchain. Това е просто много лесен начин да се направите самата, да се билдвате каквото ви трябва. Kernel, Bootloader, отдолу всичко го има тук. Сейвте си в конфигурацията и след това изпълнявате Make. Окей, това е най-лесният вариант. Също това е най-лесният вариант да се компилирате нещо за различни среди, които са към някакви мини процесорчета. Тоест embedded. Другия вариант е да правите custom make файлове. Това е начинът да контролирате абсолютно всичко от до какво се случва. Тоест точка по точка вие избирате какво ще се случва при компилацията на нещо. Как ще се мейква този файл. И другото хубаво на make файла е, че примерно вие пишете за някакъв... Примерно работите в някаква фирма, пишете за някакъв нов телефон и пишете софтуер за камера. Примерно казвам. Как правят MS Solutions. Идеята е, че при тях пишете, примерно, приключвате с някакъв филтър към камерата, който добавя като скрипт или пък като някакъв executable, след това започвате нов. Единственото нещо, което трябва да промените е името на файла, примерно, и какво точно да билда. Тоест, ако вие сами си правите make файла, можете с промяната на 2-3 реда да си компилирате нещо съвсем различно, което да бъде за същата платформа. Един път пишете големия make файл, след това променете 2-3 реда. И така, спомните ли си в началото първия make file, който писахме на първото упражнение, как изглеждаше? O, две точки, tab, gcc, main.c, hello, master беше в дадения случай, .c, -o, output файл. Спомните ли си го това? Добре, искате ли да почнем стъпка по стъпка, ако правим това същото нещо? И да не искате, ще се наложи.
Така, тук мисля, че файл ми се казваше Cross Compilation. Да, направете си една нова папка. Ари, аз направя. Не, направете си някаква, примерно, Hello Master. Както ни беше първият път, също нещо, от което започнахме. И влизате си в Hello Master. И си направете HelloMaster.c. И пак си направете едно Hello World. Добре, аз го написах моето вече. След това правим nano makefile. И започваме както преди. О, две точки на следващия етап. GCC, Hello Master, вижте как го напишах, точка C, tireo, output file. Контрол, за да сейфваме и излизаме. До тук? Добре. Като напиша make, сега ще видим, що дава грешка. Какво не му хареса в all. GC съм го написал с голяма буква, да. Това е за tab. Vim ли използваш? Между другото, ако използвате Vim или VI и натиснете tab, има много голяма шанс да не ви напише tab, има да ми напише една брой пъти space. С настройка в Vim, ама не мога да ти кажа как става. Ползвай nano, защото nano изпринтва... Каквото му напишеш, това изпринти. Така, да? Да, това, което е cross compilation в Git, там ви съдържа makefile, който ще стане накрая. Да, в смисъл, стъпка по стъпка ще го развиваме, за да мога да обяснявам движение. И така, makefile е ясен, правим make. ls, output file, да видим дали работи, работи. Така, до тук добре, ама не е много добре, защото представете си, че имате 50 файла, които трябва да ги компилирате. И вие всичките 50 файла трябва да ги напишете така. След това искате да си прехвърлите скрипта на ново място да го управлявате, т.е. makefile да го прехвърлите с друг проект и трябва да пренаписвате тези работи на ново. Заради това има макро, така наречени макрота. В общия случай, ако напишете примерно CC равно на GCC, само че GCC тук е с малки букви, да знаете, това е като define в това нещо, в C. Тоест, или... Сори, сега пак ще го намеря къде бяхме. Сухи са ми пръсти в момента, в който искам да слайдна с три пръста на това нещо. На... пада и ми го разчита като два пръста, което е доста забавно. Добре. Стигнахме до тази стъпка. Значи сега отивам отново в makefile, nano makefile. И този път отгоре почваме с cc равно на gcc. Да, с малки букви gcc, мерси за поправката. След това почваме си flags. Това са флаговете за компилация. В долния случай не използваме никакви флагове, което е най-супер basic възможната компилация. Но за качествена оптимизация и качествена компилация се използват флагове. И затова при мен и тук са без спейсове, също трябваше да кажа. CC трябва да е равно без спейс.
си флаг се равна тире О голямо тире ЛМ. С тире О, това е оптимизейшн. Тоест, примерно, ако имате един for цикъл, който ви е примерно for int равно на 0 и по-малко от 15 000 и плюс плюс, и накрая просто в цикъл имате примерно A равно на I, вместо това нещо го извърти 1000 пъти, компилатора си каже за какво го правят, за какво процесора трябва да го прави това нещо. И просто ще види, че то for цикъл накрая води до примерно A равно на 15 000 и ще го скипне това цялото нещо, ще го замени с една операция. Също и функции, които не се използва, ще ги премахне. Тоест, вместо да взема памет за тези функции или пък инструкции, то си каже това, като не ми трябва, няма смисъл да го пиша в процеса. Тире LM, това е да използва мат математически. Мисля, че това означава точно да използва копроцесора на процесора. Тоест, нали при процесора има копроцесор, който е за аритметико-логически функции. Т.е. по-малко, по-голямо, плюс-минус умножение и деление. И ако искаме тези операции да се изпълняват от копроцесора, трябва да се използва тиренция LM. Ами, идеята му е, че ти при процесора просто имаш едно отделно устройство, което е специализирано за такива операции. Математически, да, и логически. Т.е. се води ALU. ALU. ALD мисля, че беше на английски, но не съм сигурен. Може пак да беше ALU. Така, това са си флагове. Следващото нещо, което може да добавим е липс. Няма да го добавим е липс. И тук съм написал, примерно, че даже може да дефинираме и пингвин. Което стане като пингвин, равно на самото нещо. Има и няколко специални макрота. Което е... дал съм ги с доларче, защото така се пишат. Долърче add, това е the name of the file to be made. Долърче въпросителен знак, това е the name of the changed dependence. Следващото е the name of the related file that caused the action. И последното е prefix shared by target and dependencies file. Ще ви го покажа после как се използват. Ако искате да видите, понеже в самия Linux има изключително много такива специализирани макрота и дефолтнати макрота. Може да ги видите с make-p. Направо ще му пусна. Ето тук отидате на make-p и след това използвайки shift и page-up и page-down съответно, може да видите най-отгоре абсолютно всички make-ови дефолтни макрота, които съществуват и които са зададени в Linux. Това някъде трябва да го има като файл, но честно ви кажа, не съм го търсил. Ето тук shell defaults, shell flags, current directory също curdir. С shift page-up, page-down. Ако си на Mac, използваш Shift, FN и нагоре-надолу бутончетата. При мен се скролъпват и скролдаунът с маус-пара, защото съм се пуснал SSH комуникация към виртуалката. И така, просто имат супер много дефолтнати макрота, които се използват и си има даже и стандарт. Самия стандарт за писане на make-файлове съм ви окачил в сайта на лекцията, т.е. в сайта на курса, който е Self-Tunitam Linux курс. В началото в информация има как се има пълна документация за make-файлове. Оттам може да прочетете надълго и на широко как се правят. За нашите цели ние не трябва чак толкова специализирано, заради това съм ви спестил известно време, като съм писал само най-важните неща. Та така. Как се правят makefile с макрота? Как само да се върна на нано makefile. gcc-o-lm и ще направя едно -wo. -wo, това означава warnings o. Тоест, ако има някакви warning и някакви предупреждения по кода, то ще ми ги изплюе компилатора. Самия makefile ще ми ги изплюе тези неща. И вече на o.
няма да ми бъде GCC и Hello Master и така нататък. Ами ще го направя просто с долърче, скоба, CC, Hello Master. След него веднага ще му сложа C-Flux с долърче. Ми ще трябва да има един спейс. Добре, това нещо го запаметявам. Излизам. Да видим дали ме работи make файла. Работи. Може да направим също и с оптимизация и без оптимизация, да видим каква е разликата в файл по файл в сайза. И ще видите, че също когато се провери даже и само на един Hello World, output файла е с мисля беше с около 100 килобайта по-малко, когато е пусната оптимизация на кода. Така, до тук предполагаме добре. Ето го, това е make файла. Също още един ноут. Когато искаме да кажем някаква dependent, т.е. някакво макро е равно AC, какво може да използва името на макрото равно нещо, което ще бъде равно, примерно както имам CC и равно GCC, може да бъде и CC, две точки равно GCC. И при двата начина работи. Голямото или малкото? Това е за оптимизация на кода. Т.е. ако искаме да се включи оптимизатор по време на компилация, т.е. преди компилацията, тогава се използва тире голямо. Добре, продължавам нататък обаче. Продължаваме с другите неща, които се наричат dependencies. В make файловете може да напишем функции, които да се изпълняват когато ги извикаме. Например, може да е make, не само да пишем make и да очакваме той да свърши цялата работа, може да е make clean, където целта е вече в make файла, ние ще му зададем, че clean означава, че искаме да изчисти всички точка в файлове. И тук съм направил един make файл, който вече е с dependencies. Добре, тук имаме nano. И другото нещо, което съм направил е, че вече имам два файла, които са. Единия е main.c, другия е hellomaster.c. Сега след малко ще ги добавим и като различни файлове.
В случая може да използвате и по този начин да си ги правите на отделни компоненти дадените файлове. Тоест, примерно компилирането се състои от операциите main.o и операцията hellomaster.o. Тук дефинирам main.o операцията съдържа файла main.c. И от тук вече имам cc, т.е. gcc main.c-o-lm-wo-c. Когато правя -c, това ще ми компилира обектен файл. Обектният файл ви съдържа... Обектният файл съдържа на ниско ниво как биха се случвали инструкциите, когато се изпълнява нещо. Тоест, когато съберете два обектни файла в едно binary, тези обектни файла се линкват. Това е операцията. Да? Да, мерси. Чай, тук усехам това нещо да го дали ще тръгне. Да съм... да, може би трябва да напиши все пак това Hello Master. Nano Hello Master.c. Там. Да, имам вече Hello Master.c. Само ще тук ще бъде named main, ще бъде int Hello Master. Кой ще тръгва 0, добре. И тук нямаме input от DIO, ми сега ще направя един header файл, който ще ми се казва първо Hello Master. Точка header. Така, има ли някаква нужда от обясняване защо имам три файла? Единият ми е Hello Master, Hello Master, т.е. Hello Master.c, Hello Master.h и main.c. Единият файл го правя след едно като библиотека. Функциите от този един файл биват използвани в main.c. Това е идеята. Main.c съдържа Hello Master функцията. Т.е. аз дефинирах функцията Hello Master, която ми принти Hello Master в Hello Master.c. Да, сега трите файла ще бъдат компилирани в един output файл. Не едното от Hello Master.c го преименувах на int Hello Master. Даже тук малко съм объркал файла. Thank you.
Не, хедъра е в... понеже го има в... Executable, не executable, как се върха тя, има го в си файловете. Щом го има инклуднат в си файловете, всичко е тук. Жица. Май не го добавя в main.си. Да, не го добавя в main.си. Include hello master. Точка header. Добре, още някаква грешка трябва да се изчистя. Hello master dotation of search. Моля? Оп, да, усети се къде ме грешка. Когато лайбрата или файловете са в същата директория, в която компилирате и в която са ви точка си, файловете се използват тези кавички, а не се използват триъгълни скоби. Така сега като напиша make, трябва всичко да е токи жица. Готово. Може ли make файл? Добре. То от презентацията ли ви е по-удобно да огледате или от другото място? Добре. Да, HelloMaster съдържа декларация и функцията. HelloMaster.h да само декларация. А в точка си в функцията HelloMaster просто принтва printf HelloMaster на офред. Да. Същото както и на другото място, int HelloMaster. Тоест в нея само трябва да дефинираме името на това нещо, на функцията. Заради явиш за no search файл в кое обаче? В main.си или в... С триъгълни скоби ли ти е include или с кавички? Трябва да видиш някои от имената е проблема. Да, само това нещо прави. А в HelloMaster.si какво имаш там? В HelloMaster.si има една функция, която е int HelloMaster, която printf HelloMaster. Това е. В смисъл, като main.si, само че в... т.е. като HelloWorld, само че в два различни файла. Където единия само единствено принтва, пък другия извиква функцията от единия. Да. HelloMaster.си си искаш. Извинявай. Точка си. Ето го. Include HelloMaster.h. Int HelloMaster. И тук вече е printf HelloMaster. Това е единственото, което прави. Добре, има ли някой успя да компилира? Добре.
Така, като сме готови с тази компилация, имаме още, т.е. имам две новини за вас. Една добра и една лоша. Добрата е, че има още малко време и приключваме. Лошата е, че имаме още мейквайлове да правим. Така, имаме половин час, така ще продължавам. Така, и тук съм написал, какво ще е, ако имаме 5000 файла да компилираме. Еми, много просто. Тоест, вие вероятно не виждате абсолютно нищо вече. С това малко ще увелича. Е, това е вече малко по-добре направен. Тоест, това е, че трябва да се води един перфектно професионално направен makefile, който да работи за някои различни операционни системи и всичко си го прави както трябва. Вижда ли си нещо? Не, точка C е равна точка, абсолютно окей. Та, добре, стъпка по стъпка какво прави? C си равно G си, това е ясно. C flux би трябвало също да е ясно. Ако има нещо, което не е ясно, ме прекъсвайте. LD flux, това вече е за самия линкър, ако искаме да му дадем някакви флагове, да знае. Тоест, LD flux се използва при линкъра. Sources, това е ясно. Това са файловете, които ние ще компилираме. Objects, това са object файловете на source файловете и това нещо е равно на sources.c равно .o, т.е. всички неща, които са sources.c, следовател техните object файлове трябва да са sources.o. Това е логиката. Executable, това е вече крайния файл, binary-то, което вече е компилирано. Малко натиснах без диска, не ми е за първи път днеска. И така. Вижте сега обаче колко по-красив ни става makefile. Вместо да пишем всички неща по този начин, както преди малко, имаме просто едно all sources executable. На долния ред имаме executable, две точки objects, tab cc ldflux objects-o $ add. Отдолу имаме точка cp.o, ни изпълнява също едно нещо и имаме и clean функция. Това са всички файлове, които имат, т.е. при нашия бъде точка си точка. Всички файлове, които завършват по този начин, нашия таргет. Всъщност, какво ще постигнем, когато изпълним дадената функция отдолу? Точка О файлите генерираме с долния ред. В смисъл с точка .o файловете, само да си взема мишка, точка .o файловете се генерират от тук. От горния ред, вече като ги имаме executable objects, т.е. ние имаме target, който е executable и се прави от обекти. Това е, да, това е линкването като процес. А пък тук е вече компилацията до object файлове. И имаме едно clean, което е хубаво да го имаме в make файловете, което ще премахне всички точка .o, и точка core файлове. Така, хубавото на този скрипт. Ако имате нещо, което от 15 000 неща, които трябва да ги билдвате и промените само един файл, вие няма да билдвате абсолютно всичко наново, а ще билднете само това нещо, което сте променили. Тоест, много по-голямо бързо действие. Този файл може да го вземете от GitHub, предлагам за сега да не го пишем. И ще довърша с това, ви кажа каква е компласта в AVR и всъщност какво е крос-компилирането в момента. Като си напишете този файл, този makefile, може да се инсталирате примерно Arduino-mk, за тези, които са използвали Arduino, това нещо ще ни компилира кода, който е Hello World, printf и така нататък. Ще го компилира обаче за Arduino микропроцесор. И начинът да го направите от GCC да компилира до AVR е просто да замените първия ред CC равно на GCC, да го замените с CC равно на AVR-GCC. И по този начин вие му казвате, не използвай единия компилатор, използвай другия. И това го прави универсално. Ако искате да го компилирате с ARM-based процесори, може да се инсталирате, първо трябва да си качите Ubuntu, защото пакета го има само за Ubuntu или поне само за там, аз съм го намерил. Да си намерите ARM-Linux-GNU-EAB. Намирате си този файл в Ubuntu, дърпате си го и заменяте GCC-то с
gcc-arm-gnu, т.е. gcc-arm-linux-gnu-ab. И това нещо ви компилира за Linux на ARM процесори. Това е идеята. Т.е. като направите вече този хубав makefile, вие имате универсалност. Някакви въпроси? Изгубих ли ви тотално с makefile-овете накрая? Да, между другото е мега студено, не знам защо. Трябва да питам Наков. Ти сигурно така развиват алкохолен бизнес тук. Защото като ти е студено, ти си купуваш една бира отгоре или нещо по-тежко и да се стоплиш малко. Така, принципно имаме още 25 минути за един лап, който съм сигурен ще ви отнее поне 2 часа. Но, хубаво е да бъдем оптимисти. Така, задачата, която в момента решавам, че ще ви я дам и като домашна, е да се напише си програма, ама всъщност вие от GitHub може да си стеглите всичките неща и да си ги преизползвате. Абе, кой успее за 25 минути успее? Така, задачата. Искам да се напише си програма, която да калкулира обиколката и площа на фигура с еднакви страни. Подаден размера на страната и номера на ъглите на дадената фигура. Тази програма искам да съдържа файл main.si, surface.si и perimeter.si. Може да съдържа някакъв файл, който да бъде примерно surface.header и perimeter.header. Така, това е първата част. И да се компилира и да се рънне това нещо, да се види дали работи. Следващата част е да се пакетира до архив, да стане .tar.gz и след това трябва да стане също до Debian и да му се направи ръчно да му се направи на това нещо и makefile. Успех, имате 15 минути. Добре. Така, аз ще видя, всъщност само ще ми махна условието за една секунда да видя дали хората, които ни гледат, нещо имат някакви въпроси. Може да са вече двама човека. Колко ни гледат? Е, 7, браво! Много сме добри, поздрави на всички, които гледат онлайн. Наживо. И така, връщам се на този етап. Така. Да, смисъл е спъкната равностранна фигура. Това трябваше да го уточня. Тоест може да бъде някакъв многоъгълен, примерно имаме шестостен, някаква такава фигура с 6 еднакви страни, може да не се каже шестостен. Шестоъгълник, да, така е по-добре. И на тази фигура подадете на страната и също и ъгъла, т.е. номера на ъглите, трябва да се определи каква е площа и каква е обиколката. Обиколката е ясна, площа ще бъде малко по-интересна формула. И така, аз почвам и минавам по местата да помагам също да уточня, че тази задача едно ще бъде и част от домашната. В смисъл, даже може би това ще бъде и домашната за следващия път. За първото домашно, Значи до първата лекция домашно до днес кога да се прави? Не, първата лекция домашно беше до неделя 0 часа вечерта. Вече ми срока. Да, ама аз ще удължа срока до днес вечерта. А може ли пивам до утре? Добре, е до утре вечерта. И още аз понеже използвам онлайн сервер, нещо не може. Също да кажа, че на домашното, което е първото домашно, ще му бъде срока не от тази вечера в 0 часа и 0 минути, защото така няма да имате време, така или иначе, ами ще бъде до утре 0 часа и 0 минути. Тоест ще бъде до утре вечерта, вторник вечерта, 23.59. На второто домашно ще бъде до четвъртък в 23.59. Онлайн съм използвал, защото е Ubuntu. Debian мисля, че там не ме позволява. Ще има ли проблем с това нещо? Не, мисля, че няма. То Ubuntu започва от Debian, така че не би трябва да имате никакви проблеми. Там пакетите са еднакви на Ubuntu.
Мисля, че да, мисля, че Ubuntu си действаше с точка Debian пакети. Get up, да, обаче другото нещо нормално. Апта с дъпа къга ли не работи? Къпъга майче им проблем, не съм сигурен. Може и да има. Може и да има проблем. Аз искам да помоля, да пишеш за домашните, да пишеш не до 0 часа, до началото на деня, а да пишеш до края, защото да. С нощи пускам и викам нещо не става, а пък то било до началото на деня. Да, ние това нещо говорихме с още в началото с нас, от софта ни говорихме и той каза, че ще го оправя това нещо и вече са го оправили. Въпросът беше, че автоматично ми се създава до 0 часа. Те в другите софта ги пускат така, до 23.59.59. Може. Аз заради това се изненадах между другото, че е до 0 часа. Мен нещо ми се бърка инкорект логин си в Мегис. Еми на ново. Еми начин да се оправи тук. Еми паролата е, трябва да се напишете името, което го написахме там малкото ви име и паролата от 1 до 8. Е така правя, вече неща и неща. Може би ще трябва на ново. Само малкото име или цялото име? Малкото име. А, само малкото да. Име. Да. Малката се направят паса, ще ги бяха от другите. И по-скоро бяха и сестра на прасти. Да, въпрос е как го правя това, че ясно, че може да правя някакви медли с някакви бални масиви да са бъл, обаче с някакъв без направя генерал с сипалка и него и да ги преста да ги. Това е за второто домашно, нали? За решаването на уравнението. И искаш реда на решаване на уравнението да го прави всъщност, това ли? Ами, самия алгоритъм, да, може да се прави. Идеята ми е да се въведат правилата от човешката математика. Т.е. да се дадат приоритети, може да направи даже един масив с това приоритети от смятане, приоритети от операции, които се изпълняват. Ще четете целия ред, просто казвам някакъв пример, ще четете целия ред, гледа къде има знаци. И ги записва, примерно, тези знаци в един масив. След това гледа приоритета на тези знаци. Примерно, ако имаме два знака на позиция 2 и на позиция 6, които са с еднакъв приоритет, ги изпълнява първо това на позиция 2 и след това това на позиция 6. Такъв алгоритъм може да се приложи. Аз гледах, ти ли беше пуснал форма един на ЦСТ? Еми имаш някой ентусиаст, който беше пуснал форма, как би се решил това нещо, но аз лично не бих взял такъв проч, както той го направил. За домашното, което е втората задача. Да, т.е. от втория път. Да. После, да, приемай ги по-функциите като дава. Какво трябва да ги приемаш като ще пестиш място, да стек. Другия вариант е да взимаш поинтери къмто това. Да си, да си поставиш. Може да имаш някакъв стак от поинтери, обаче ти трябва да използваш или дабл, или пък лонг, защото нали дабл е с размера на лонг лонг. Покажеш при всичките, но ти пак трябва да си ще ти бъдат дабл. И да взимаш поинтери към дабл. Това ти е вариант. И може да направиш кмилта балерия, примерно да взимаш поинтер към поинтер, който втория поинтер, всъщност взимаш като поинтер от поинтери. И просто да ги нарежеш, примерно в първи ред ще бъдат числата, които са ти интеджери, във втори ред вече ще бъдат числата, които са ти такова. Които си давали, третия може да бъдат лонгове, втори, четвърти ще бъдат лонгове. Нещо от оро. Това е друго нещо, което можеш да направи, обаче си е смисъл паса с поинтер към поинтери, които указват пък къде се намират различни типове данни. Това вече е доста хард имплементация. Хард, трябва да се играеш по нейките дни някакъв да тестваш. Един за стоености, един за знаци, али критични операции. Да, и това ми е едно като стоест, други знаците. И след това самите знаци трябва да гледаш като приоритет. Даваш приоритет. Две са с еднакъв приоритет, те смятат първи, следващите три са еднакъв приоритет, те смятат след това. Да. Като реда им е от сляво надясно. Като номерация. И тук вече може да се поиграете с сортинг алгоритмите, така че да се направи яка сортировка. Тоест, когато примерно търсиш нещо много висок приоритет, да не минаваш през всичките неща, които има, ами да намериш начин да минаваш само през половината, ще бъде и така нататък. Ама то може да се направи линейно. Може да се направи. Въпросът е, че ако бъдат примерно 10 000 различни операции,
т.е. имаш някакъв много голям ред, може да се оптимизира малко. Да. Да, ама ти пушваш ги стек, ако е по-елителено, веднага изпълняваш две числа. Или скоби. Ага, ти по този начин си го направил. Да. Още докато подаде, така може. И разходваш всичко и като стигнеш до края, ако все още имаш останали операции, ги пушваш. Да, да, това е, това е окей. Да. Това е яркото идея. Беше хубава лекция, благодаря. Мерси. Защото за вас имаше една допълнителна задача, която беше от втората лекция, петата задача, ли какво беше там? За основнението скоростите. Неизпълнение на операции. Ага. Да. Не трябваше да я добавим. Това ли беше? Да. А, она е допълнително. Нали аз не съм я задавал, защото има хора, които са онлайн. В принцип не е задължително да добавят. В смисъл, ага. Просто по-скоро ще вижте как работи. Ага, да, добре. Не е задължително, обаче тук тази, този таск, който от тук ще го добавя в домашно, защото без това не съм измислил домашна до днес. За това? Да. Да, да, да. Правително там, това, което беше на примера, а времето в наносекунди го взима в секунди. Това с... А не това, това, което е T-minus minus clock, да, а, това е брой, так, брой цикли на процесора. Да. Тоест, а, това е много малко като време. А, но не, ако това искаш е неправилен метод, да се кажа. Защо да е неправилен? Ами, защото трябва да промним конфигурационните регистри. Не, няма нищо такова. Съвременните процесори си променят клока постоянно. Въпросът обаче ти, че ти имаш един хаштаг define, който ти казва, ако вече искаш да разбереш колко е като такова. Като време може да отдеш ти minus clock върху цялото нещо, върху clock per sec. Clock per sec. Тоест цикли за секунда. Не е пусна. Ама то се предефинира постоянно. Това нещо. Това ти е макро, което постоянно се променя стандарта на база, колкото е в момента честата на процеса. Топа някъде е тези. Да, смисъл може да го изчиш като този начин на постоянно. Я знам, че не го смята два пъти, а го написам. Как те не го смята два пъти? Това не мога да разбера. Значи имаме T minus clock, функцията, върху... Тези варианта ви подгледат, са ми е варианта за тези време, да се изпълни, за тези време. Въпросът е обаче, че не сме сигурни колко е точен самия часовник в дадения компютър. Защото ако си гледам при real-time base, т.е. real-time operating системите като Android, примерно, в Android часовника му не е много точен. В Android часовника му абсолютно нормално да има 100 милисекунди избързване или забавяне. Като time-based операция. При компютъра не съм сигурен колко е. Колко важи това нещо, може да важи, може и да не важи. Заради това начин, от който аз препоръчвам да се направи, просто се видят колко тикване на процесора не работи от това нещо. И след това се раздели върху скоростта, която е клокс per sec. Това всъщност до утре ли? До утре май, да. Маш му удължа срока до четвъртък, 23.59 на този маш. Аз това да попитам, да, има ли някаква формула, която да ги смята? Опс. Ами, т.е. като време ли кое да ги смята? А, не за... А, тук да, да има. Има. Има дженерик формула, която работи. Смята да пуща на... Да. Обед на мен. А, всъщност. Единствената формула, която можем да ползваме, е да, да смятаме броя на битите. Здравейте, как сме? Формулата е на чекаме учението! Битите, после да прекараме квадрат. Браво, браво. Тангенс, от да. Ъгъла на да, страната върху броя. Това е да. Всъщност... Всъщност... Да. Това е, защото смяташ за какъвто ли да е полигон, без да му знаеш. Като му знаеш страната, може да смяташ за какъвто ли е полигон, защото това е пи върху броя стрия. Да, това ми беше идеята да се използвам с дженерик формула.
много промени. Имаше един случай, че какъв алгоритъм беше направил, някакъв нещо по-различно беше направил, всичко е бях готов. Повярвам, че не му минаваше числа над хилядното число на това на дизайнация. И какво работи много ясно, аз не мога да там. Сегментейшн ерор, това дава от неправен формат някой тап и стърва нещо до... Мисля, че отправиш в мейл файл. Няма компилация, ти даже без мейл файл. Ето на това в момента сладиш само... Това за домашната. Да, има отзади и в ляво, там където е отворена вратата. Да, още 5 човека гледат. И на които им казвам лека вечер на всички и успех с домашната.